увеличава ли всъщност необходимостта и устойчивостта? До година, като учиш устойчивост. Добре, т.е. при мен какво ме съветвате? Какво ме съветвате аз да направя? Цилиндър. Добре. От яйцето правиш цилиндър. Как няма как. Да, това Дена фюзелажа е... Да, а тук има... Трябва да сметнете като цилиндър. Знаете каква е формулата за площ на цилиндър? Значи, момент, ще да стане голяма грешка. Площта за цилиндър, тогава ми казаха, че ще ми късат главата. Спокойно. Това е тялото погледнато отгоре, нали? Да. Изрязали сме му опашката и това. Е тази площ. Аз затова ви казвам, че ако го вземете като цилиндър е смятане на пръгове. В или само... А по Б. Така, въпрос е на кой ред това нещо. Спокойно. И най-интересното, има А сайт и А топ. Ако вземете, че тялото е било цилиндрично, един цилиндър като го погледнеш така и така е на. А иначе ако е яйце, има да се поти, много сложно ще стане. И затова тук тия двете наред 75-76 са каквото сте установили от А до Б, като това е дължината, дето сте я задали два реда по-нагоре, а това е диаметъра на мидълното сечение, което сте задали. Има ли някой, който кадър не е разбрал? Това е простичко до тук. И сега, естествено, какво ще създава съпротивление? Аз това много обичам като трик. Кое? Това да го направих. Броя, значи, брой гондоли е равен на броя на двигатели. Да. Имате диаметър на гондолата. Сега съм си играл с 33,05. Може да варирате, ако се чуете с някой, да видите дали 5 см убиват коня или не, коня остава жив. Всъщност това е било за тренд 500, да, за тренд 500 и за тренд 600 съм смятал. Ние като сме с двигател в тялото. Така. Нула. Не. Дължината на тялото. Аз имам за бомби съм служил. Бомби. Слагаш дължина на гондолата метър и половина. Нали си сми 29? 21. И едно. Гордо. Никой няма да го ръчи. Носа, конуса, който стърчи отпред, плюс до където седи пилота. Ясно, това да го взема за... Защото ти не си представяш, че твоят самолет отвън има аеродинамика и има 3. 80% от аеродинамиката при колата челното съпротивление е това, дето охлаждаш радиатора и въздуха покрай двигателя. Ти вкарваш въздух вътре, през сума ти, докато двигателът ти е зад теб. Значи мога да вземеш 4 метра. 4 метра да видим. И да си сметнеш горе-долу едно мидълно сечение на това нещо. Това да се взема кръга отпред на хода. Да, и да вземеш да се опиташ да си... И съответно при тебе гондолата е една. Така, значи дължина ще си сложиш една, защото той ще ти сметне диаметър, по дължина ще сметне цилиндър. Така, площ, той ще си сметне площ, като му кажеш, че една гондола няма проблеми, а 85 ред не се пипа. То е нещо си и пъра. Значи диаметъра просто го изчислявам, пък другото го вземам 4 метра. Да. Добре. Въпрос. Трябва да е много бързо слушането. Там където е Б, там където се съединява крилото с фюзелажа ли е това Б? Нищо друго е Б. Уха! Добре, че не си носа пушката. Б е дължината на тялото. Мидълно сечение. Диаметър на мидъл, а това е дължина на, дето сте я задали като дължина на тялото. Режеш носа, където минава пилота, праса с ножа, режеш и опашката и това другото, дето остава е дължина. Сега започваме. Чичо Жуковски, прекрасен човек, съветски гражданин, цяла академия са кръстили на него и ние сега се прекръстваме и ще вземем да треснем едно F5, само че що не... Как се казва, що това? Жуковски. С
с ZH. Така. И сега ще трябва да се опитаме да отвориме. Господин, аз съм сигурен, че след 50 години ще ги правя по този начин. С техническия, да. След този курс, който проведахте тук, направо. Тада! Появили се в меню Debug. Съм готов за бутона, който спаси човечеството от умиране, F5. Сега имате Change MATLAB to current directory. Yes! Тук ще бачкаш. Бачка си тука. Мислуй и сега, нали, ако няма да ме дъни, би трябвало да изкара. Тада! Какво е това? Скоростния диапазон. Височинно скоростен диапазон. Добре. Дага. А какво е изкарал в началото? Това са Жуковски игра. Разполагаема и потребна. Какво се случва с скоростта максималната? Измества се. Така. А какво се случва с потребната мощност? Има някаква. И тя надясно. Надясно и нагоре. Така. А лекичко нагоре. Много леко нагоре. Обаче интересното е, че тягата ама пада по-бързо тук, а тук пада малко по-малко. Това се вмести максималната скорост. Поради това не можете да го смятате на ръка. Това си говорих надолу с Тодоров. Тодоров ще говори с Димитров. Направете го на ръка, но след като сте го направили тук. Да. Джон проекти. Нали, идеята, между другото, е следната. Поне, преписвайки го да сте осъзнали какво правите, защото като си смените само отпред името, правим ви лоша услуга, затваряйки си очите. Защото има хора, които работят на летището и ако ви кажат, че един от тях знае, че въздуха влиза отпред и отзад на двигателя, то е тъжно. Той утре на работещ двигател ще мине зад самолет. И че не се ги пуска да държа ниска. Като ти извънне ректора, на камерата записано, като извънне ректора, всички минават. Така, аз това не съм го казал. Никога. То ви няма лицето тук на клипа, няма страшно. Така. Запомнете, че VS1 действително е извън. В един момент минава зад V минимум. Защото това на вас ви се пада в този случай сметнато за чистото крило. Срива става благодарение на крилото, което спира да носи самолет. Чисто и просто има коефициенти на взаимодействие между тяло и крило, коефициент на интерференция и разни други неща. Има едни вълнови кризиси и между другото, като минете на много ниска скорост, останете на огромен ъгъл на атака, започват едни откъсвания или вихри и тия загуби вие не можете да ги отчетете. А пък, да, за да не влизаме в дълбоки подробности, може да вземете да помислите по въпроса, но да речем, че V минимум тръст, което всъщност е имал предвид доцент Тодоров. Това е когато самолетът лети с тяга и тази тяга е на минималната полетна тяга. А това е когато самолетът не му работи никакво моторче и той си планира и в един момент се срива. Оказва се, че двигателите, които са под някакъв ъгъл към земята, крепят малко самолета във въздуха, поради което тези две криви са различни. Който не е разбрал, е разбрал. Заради кръвърщите? Заради двигателите са под някакъв ъгъл и подпират. Примерно твоят самолет става тясно, да. Не, но МиГ-29, ако някой смята, той може да излита малко набира една определена височина. Защото е с променливи И отива. Не. Между другото, стария МиГ без променливия вектор е по-дорако устойчив от новия. Тоест сега тая графика така си имаме за височините, скорости Да. дадени. Сега, вас какво ви интересува? Крейсерска, Максимална, минимална. като сложиш един идиот със самолет с вектор тяга, ще се пребие.
Само опитен пилот може да използва самолета с пълния потенциал, оттатък възможностите на стандартния МиГ-29. Добре, да, казвам окей. Така. От тук вас ви интересува, значи Never Exceed, той си смята къде ще се разрушава самолета, не знам по каква критерий. Вие си гледате, това го взимате като максимална скорост на самолета, минимална полетна скорост на самолета, то включва V100 по 1,3, отчитайки интерференция между това и тялото, затова и 100, който ще умрете е тук зад вас, зад минимум. Зад минимум Това е се 100. оказва минимална полетна. Това отчита... За хоризонтален полет. Да. Абсолютният минимум на самолета е тук. Да. Абсолютният минимум за да самолета да вози пътници и да изпълнява граждански полет е тук, а за по-разумните пилоти е някъде от тук започва. Така и съответно имате крейсерската скорост. Най-изгодната се смята от един екселски файл, който ще ви покажа. Не свършихме до без 15, ама сега какво да направим? По-интересно това е, го говоря тук. Значи имаме тия К и N няма да ги пипате. Това са брои, стъпки и... През колко да отчита. Да, през колко да отчита. CY максимум е това, което вие сте установили от аеродинамиката. Ако 1,8 проблем ли? При тебе е 1,8, да. И това е при 16 градуса, прием 0,7. Добре, айде, така да бъде. Така. Броят стъпки, които са тук, и държа да го отбележа. Ако смятате, че вашият самолет се качва на повече от 12 000 метра, тук виждате, че И е от 1 до К. Значи вие имате от 0 до 2, от 2 до 4, от 4 до 6 и така нататък, това са 7 интервала. Да. Ако ще го качвате и на 14 000 метра, К става 8, а тук става 14. А ако е 13 000 тавана на 380? И ще направиш... Добре. Да, и той ще покаже, че може на 12, а не може на 14. Са, няма да правим. Добре. Ако на някой от вас му се играе да направи тук 14 диапазона, той тогава тук ще си ги направи от 0 до 14 000, ще ги направи през 1000 метри и графиката ще стане... Ясно, бубка, няма смисъл. Давай, Колю, смело. Може да ги направите на тясно. Сега, това е да племеницата ми да го дам, ще го разбере. Така, сега в един хубав прекрасен момент се оказва, че тегло. Така де? Теглото идва от маса. Много е важно да разберете.